Здравейте, аз съм Боби. Това е нашия шорт. И снимаме видео в момента за SpookyTube и за YouTube. За това, че там има негари. Опа, къде е бели хора, приятели. Кът. Добре, преди малко тук накрая видях едно желе. Тук накрая беше едно желе, със сигурен съм, че го видя. Даже... Давай, скачай. Окей. Ето, момчета, виж, това е нашия протестант. Господине, какво искате да кажете за виларите? Здравейте, господин. Ей, говорете, бе, ето ми микрофон. Някой е врат. Я не ме следва. Дай, скачаме го.